Ако мислиш, че новото винаги е по-доброто решение, значи още не си видял това. 3 сертифицирани употребявани модела Iveco Daily с доказан произход, реални километри и до 3 години гаранция. Този модел Iveco Daily е създаден за работа в града. Двойни гуми за стабилност. Товарно пространство за 8 палета с височина до 2 метра. Падащ борд с товароносимост до 500 кг. И 2,3 литров двигател с 160 конски сили. Всичко, от което имаш нужда. Ефективност без излишен разход. Това дейли е за хора, които не си позволяват да кажат няма как. 3 литров дизел двигател с усилено окачване и двоен пакет ресори. И товарно пространство, което поема спокойно до 8 палета при височина до над 2 метра. И падащ борд с товароносимост до 750 кг. Значи да не се притеснявам, нали? Той не пита дали можеш, просто го прави възможно. Третия е за тези, които знаят, че комфорта не е лукс, а инструмент. Автоматична 8-степенна скоростна кутия. Камера за заден ход, парктроник, задно предаване и товарно пространство с дължина 4,6 метра. И облицовано товарно пространство, което пази инвестицията ти всеки ден. Това не е просто удобство, това е по-малко стрес, повече контрол и по-добра работа. Защото понякога най-доброто ново решение е доказаното старо. Последвай iTrucks за още такива видеа.